жабата в платото лутуват, тримата и жабата в душите ми танцуват, тримата и жабата лято на морето, тримата и жабата чух и пак пазето. Тримата и жабата правя вестни песни, тримата и жабата ще стане ми известни, тримата и жабата рок-н-рол бригада, тримата и жабата склад заразява. Тук е добре, работиме яко, за да ядем. Имаме много добри политици, които шиват малки дечица. Жените тук са най-красиви, нищо че повечето са тъписливи. Чегетата пък са много бедни, смоките соп сервират дребни. Живее в България, тук е добре, има и ракия, има и мезе. Музиката е основно ориенталска, не е само галска, но и пеянска. Живее в България, тук е добре, 20 лева даваме за едно масе. По улиците бродят хиляди луди, понякога нощем и стрел ме буди. Хляб има тука почти за всички, за някои са сол, за други трохички. Бизнесмените са много здрави, пари събират бейсболни тояги. Живеем в България, тук е прекрасно, бъдеще е интересно, никога ясно. Природа е наше голямо богатство, станахме бетон, своето царство. Обичай сега, ако не бях и еби се в газа. Тук е рай и имаме всичко, без родина ние сме нищо. Обичай България, обичай сега, ако не бях и еби се в газа. Тук е рай и имаме всичко, без родина ние сме нищо. На пазарджишка история, изпълнена с много големи главоболи. А в средата на ноември 2010-та есенното слънце галеше лицето. Мурка в младеж на моите години нещо превъртя и с нож в ръка нападна баща си, отряза му ухото. Това бе едва началото, защото младият пискар излезе въпред блока и нещастни за беда видя отключена кола. Открадна колата и направи катастрофа. Невинен моторист прекара ме с гипс. Живота не е лесен, малко агне го отнесе. Шибания психар, агнето удуши. На малко агнета това ще им се случи. Човечеца стопанин излезе вън на двора. Нашия младеж намери брата в обора. С братата удари невинния стопанин. Щупи му ръката и разби му психиката. После изрода от селото избяга. Съблече се гол и по кожа на тояга. Посълпна е нервата
той се покатери. Удари го тока и май края си намери. Остал нервно, той се покатери. Удари го тока и май края си намери. Като всеки психопат и той прав пичага, болницата цели два ти откара. Големият шок обаче се оказа, че мъжкото достоинство сам си бе отряснал. Като всеки психопат и той прав пичага, болницата жив два ти откара. Големият шок обаче се оказа, че мъжкото достоинство сам си бе отряснал. Цялата история не само на теория, разказана е реална, безумна алегория. Поуката е ясна и ще я кажа гласно. Не, да трусаш герое. Maloney war ein Stritz mit seinen Eltern, sagt doch Hüben. Ein der Staff mit seiner Klatsch. Hey, der Stratz mit Sekretenten da, mit seiner Tratsch mit Sketten. Meine Täter wieder straffen, die straffen, sie straffen. Малко
Bajka Ezeliata Сохранява чистотата и от другите попути ще те браня с юмруци. Когато цъфнеш си красива, правиш рай от всяка нива. Слада грях си забранен, фанатини ще лежа в плен. Да ме прегърнеш, да стоплиш ти моето сърце. Дай ми да изкуша на цигара, за да забравя своите